Check the mic and make sure it sound right, boys. Движим се по улица Вяра и приближаваме кръстовището с улица Тролейна. Ще завиваме надясно към Дай. Пешеходната пътека, обърнете внимание как е скрита видимостта и не се вижда края на пешеходната пътека. Другото, което трябва да обърнете внимание, е да минете през маркировката и това не е нарушение. Когато извършвате нарушение, което не е по ваша вина, тъй като лентата е заета от паркирали автомобили, не извършвате нарушение. Не се води нарушение, това че преминаваме през маркировката. Сега обърнете внимание на завиването на ляво към Дай. Трябва да се разположим в лявата лента на средата на платното за движение. Лявата част на нашата лента. Част. И да си осигурим видимост към насрещното движение.